Здравейте, рядко попадам на толкова впечатляващ като изпълнение и качествено апартамент и сега ще разгледаме тристаен апартамент в затворен комплекс Reduta Inn, който наистина е довършен и обзаведен с вкус и по много висок стандарт. Комплексът се състои от 3 сгради с доста голям двор в частта на Редута между Атанас Узунов и магазин Lidl. Входната врата е с интелигентна заключваща система, блиндирана с лостова система, чип и безконтактно управление. Кухнята е по индивидуален проект черен лак и светлоустойчив плот с вградени естествени частици с люда и алуминий, вградени котлони и фурна фагор, абсорбатор Дитрих, говрирана мивка. Към апартамента има и тераса, която обхваща пространството пред хола. Подовете във всички жилищни помещения са с 5-слоен дъбов паркет, а коридора мрамор от остров Мадагаскар. Стенните покрития в цялото жилище са белгийски дизайнерски лимитирани серии хербари в различни цветове според помещенията. Вратите в цялото жилище са Пуерта Сан Рафаел от африканско екзотично дърво с плътно затваряне с вакуумен ефект и устойчиво лаково покритие мат с дизайнерски дръжки от месинг. Основната спалня е с обзавеждане Готие Франция, 5-крилен вграден гардероб по индивидуален проект от африканско дърво. Дограмите са златен дъб с външни рулетни щори на всички остъклени пространства. Към терасите щорите са с дистанционно управление. Изолацията освен външно на цялата сграда допълнително е поставена в апартамента вътрешно звуко и топлоизолация на всички тавани и външни стени. Втората спалня в момента е решена като кабинет с гардероб, раух и работно бюро. Отоплението е решено с централна топлофикация за отопление и топла вода и отделно климатици Daikin луксозна серия Professional. Банята е изцяло с продукти на порцеланоса с стенна и подова керамика, лимитирана серия. В банята има джакузи с 14 дюзи, мивка с огледало, с увеличителна зона и аксесуари. Това определено е имот, за който исканата цена е много по-малко от вложените средства. За да насрочим оглед за този имот, моля свържете се с мен на контактите под видеото.